Така, добре. Трябва да я дам лечителни ръце, защото нямам друго заклинание. Сега. В момента... А, какво е това тук? Transference. Transference, това е... Target takes all damage intended for the caster. 41-во, това все още не може да го ползва това. Когато някой те наранява, той самия се... се... Тези щети, които те ги нанася на теб, се ги нанася за себе си, на себе си. Това е идеята. Нека първо да видим тук какво има. Злато, само. Ето. Имаше нещо. Така. Да видим тук какво има. Злато. Добре. Нищо друго. Ами добре. Значи готови сме. Взехме сикра. Сега мисля да се върна в крепостта, да продам всичко, да й купя малко отвари. И да се върнем после на пътя към пустинята. Така че това ще ви го спестя. Ще се видим след малко. Така. И ето ни тук отново. Значи за нея купех една шапка, която намерих. Много взимаше нови предмети, между другото. Нови заклинания за жалост не можа да намеря, но това е положението. На Арни му взеха тая броня временно, докато качи 35 сила. Поза тази. И едно оръжието е също. На Гьорн му купех едно ново оръжие. Това ми хареса. И другите са еднакви. Другите герои нищо не съм правил. Така. Можем тогава да продължаваме. Преди обаче, нека направя това. Summon. Хоп. Супер. Готино е стримата магиосница. Се справяме за сега. Това е напред. И ето е пустинята. Вече сме тук. Уха! Така.
Оп, не, не сикра, не, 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 не. Събрах, не съм те променил. Да. Corpse transmutation. Allows caster to draw mana from the bodies of the... Ah, това не е лошо. Мана от мъртвите черпим. Oh, yeah. Не, не сте още качили. А да, и купих и тази броня, между другото. Сега ще си 4. Дали сме от тази работа още, но... Евентуално. Момент, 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 момент. Не виждам откъде ме нападат. Аха, добре. Звучи като... Да, точно, точно такова. Оп. Берете. Не, нейната броня е по-хубава. Насикаме на предвид. Нищо, просто. Сериозна става работата тук вече, както виждате. Гадинките са все по-силни и по-силни. Ага. Не искат да лекуват. Така. Ето. Теста 66. А, вече се натъпкам. Така ли? Така. И тази. На някой друг. Още една точка като качи, ще мога да изменя оръжието, това да го дам на някой друг. Да. Арни наближава. Така. Оп, не. А, от тук не може ли да се излезе? Моля, а. Нека запази играта отново. Оп. Не.
За всеки случай, мина доста време от последния ми сейв. Така. Тук сега вече трябва да се движим малко по-бавно и по-внимателно. Тай назад. О, не. О, лошо. Да, лошо. Убиха. Андиамус. Всичко ли на мястото си? Да, точно така, добре. Арни. Хоп, ето. Нека сменим позицията, ще туря теб там, на второ място, тъй като ти сега в момента си малко по-силен от Георги. Малко. Съвсем малко. Твоята броня е по-добра. Да. Нищо. Ха, не. Не е всичко едновременно, моля. И че пак идват всички. Малко по малко, не така. А така. Един. По един. А така. Излизат надписите. Добре. Така, добре. Ага. И оттам идват още. Стелците като че ли най-много нараняват. Да. Добре. Тук има ли още нещо?
Не. Значи насам. Запазим и тук. Ще запазвам малко по-честичко, защото бой голям. Ядем в момента. Добре. Не го нападнаха. Така. Lightning. Ти отварата Lightning, това трябваше по-рано да се появи, аз сега имам пут заклинание и това е за продажба. Да, добре. Що ви си мисля, че ще изгледат още? Интересни малки човечета. Добре, там някакво се стои. Много добре. Голям бой. Искам вие двамата да застанете на това. Е, добре, поне единия.
Добре, значи за сега добре. Да. Спиме всичко тук. И се продължаваме напред. Как скимицат само? Нека магиосни стрелците ги убият, не ми се ходи до там. Е, Светлана да ползва и нейния лък малко. Не, това са бокуци. Добре. О, интересно. Ха, 218 защита. Заповядай. Иди. Страшна работа. Тази ще дам всъщност на Арни. Всъщност... Да. Така запазим отново. Summon Deadly Arm? Не, Summon... А, ето, да видим какво е това. Уха! Ха. Това пък нямам представа какво е. Но изглежда готино.
Нека си излекуваме рединките. Тук нещо има ли? Не. Добре. Интересни гадинки. По-добре това обаче. Blood and iron. Light ray. Интересна работа иначе. Orb of... Тоже няма такива работи. Добре. Интересни заклинания. Ха! Улфурим. An age ago, I fought with the bloody 10th Legion in the Battle of the Plains. These days, I've no more trust for King nor Legion, any more than I do for Droog nor Traveler. All I trust is a handful of gold. If you want me to fight for ye, you have to earn my trust. Няма място за теб, приятел, съжалявам. Още един, дето иска се присъедини, пак рицар Дюче, подобен на този, дето беше в града. Ice Fury. Намираме много интересни заклинания. Чакай да ги проверя всичките само, че... 54-то ниво. Далече му е магиос, не го трябва работа. Повишава силата на цялата група с едно. Това е добро. 46-то ниво обаче. Също сме далеч от тази работа. Light Ray. По-добро ли е това от твоето? 118-132. Да, това е по-добро. 48 ниво. Не може да ползваме тия заклинания още. Кой ниво е той между 39-то? Да. Магус. Melee skill.
Cliffs of Fire. Уха! Гигантски скорпиони. Между другото... Къде беше това с повишаването? Ogre Mine. Аз продадах ли го? Да, май го продадах. Нещо можем пата го... Пресудем. Крокодили... Колини. Те не са толкова опасни. Добре. Все още не може да ползва заклинанието да черпи мана от труповете, за жалост. Така. Като ядрото на атом е това нещо. Много готино. Хоп. Запася отново. Ага. Ага. Моля, малко по малко, точно така. Плейдът став. 13 точки мана. Или на ние, или на него. Не, неговата е по-добра. Мисля, че това е по-добро от другото. Да, малко повече мана. И по-готин бит. А, добре. Тия малките имат по 1000 жизнени точки. Смятайте. Оп. А, не. Тя ползваше пръчката. Никой не иска да се живее, моля. Но тук направо може се отиде там, сериозно. Без да минавам от тук. Се оставаш назад. По принцип знам, че трябва да се мине от тук първо.
Няма много голямо значение. Така, Арни качи силата си. Качи една точка, хоп. Така му дам тази броня. А тази... на Гьорн. Така... добре. Значи... и двамата сега имаме сила 37. Всъщност той има 36, Светлана има 35, той има повече сила от Светлана. Интересно, защото тя има меча, който дава плюс 2. Добре. Както казваш. Браво всички. Да. Те идват. Така, моля. 38. Дай. Там на Георг. Така. Сега сме някакси по-изтрашливи. Така, добре. Дано да имах и аз още едно такова заклинание, огнена топка за момичето Сикра, но нямам. За жалост. Трок капитан. Ага. Дай да те видим. Колко си капитан. Не, всички бяха зад него.
Супер. Добре. Много добре. Така. Още не се стигнал, Георн. Малко ти трябва. 38. До 44. А, да. Електрически. Интелект 56. Ами най-близо май тя. Не, двамата са еднакво. Да. Добре. Сега трябва да се качим всички. Пак тия глупости с платформите. Моля. Че седе? Арни?